И не виждаш? Да. Странно, а трябва само да ме усещаш. Да те усещам? Да. Иха. Извинявай. Много е вкусно. А ти кой си? Аз съм студът. Ти ли си? Да. Аз преди те усещам, но не те виждам и не те чувам. А сега е обратното. Не ме усещаш? Ами не, все едно те няма. О, имаме. Имаме и още как. Какво? На тебе къде са ти обувките? Изгубих ги. Прибирай се бързо, ще настинеш. Не мога. Какво? Да настинеш? Не, Гурчо, да се прибера. Сигурно те е страх, че ще ти се карат за обувките? Не, те бяха на мама. Ами тогава прибирай се бързо вкъщи. Майка ти ще се тревожи за теб. Няма да се тревожи. Е, защо няма да се тревожи? Защото тя е умряла, когато съм се родила. Гуркото дете. Какво? Нищо, нищо. Прибирай се на топло. Къде? Е, как къде? Вкъщи. Ама и